Здравейте, казвам се Георг Милчев Киряков. Студент съм в НАТФИС със специалност актьорство за драматичен театър, втори курс. Снимал съм в няколко реклами за чужбина, също така и за България, няколко музикални клипа. Участвам в сериала Sunny Beach. Имам 14 годишна танцова кариера в сферата на спортните танци. За тези години успях да стана 16 пъти вице-шампион на България. Шампион съм на България за 2014 година. 4 години подред успях да стана южноевропейски шампион, полуфиналист на световни европейски първенства и общо имам 160 медала и купи. Това е всичко за мен, благодаря ви.